Сега се пренасяме към Антон Чавдаров, който е на границата с Гърция. Знаете, вчера пожара прескочи вече на българска територия. Така че гори от вчера. Ще видим сега актуална информация от Антон Чавдаров за това какво се случва там. И също така за това какво знаят местните за мините. Опасни ли са старите мини в района? Антон, здравей! Здравейте от село Петрово, което заедно с село Голешово се намира най-близко до пожара. За момента няма опасност за населените места. Ние се намираме тук в Петрово, където са ситуирани двете водометни машини, паркирани вече няколко дни тук, които ще бъдат използвани в случай на нужда, за да помагат на противопожарната служба. Това обаче ще се случи, когато противопожарните автомобили имат достъп до самия пожар, там където гори в българска територия. Това за сега е много трудно, тъй като теренът, на който огънят навлезе на българска територия, е много пресечен, много високо и до там се стига единствено пеш, единствено с пръскачки на гърба, пожарникари, горски служители и военни успяват да достигнат до пламъците, където се опитват да ги потушат. И цялата тази борба с огъня всъщност преминава под притеснението, разбира се, от мините, за които знаем, че съществуват поне на гръцка територия. Има спор и така разногласие тук в Петрово. Има ли мини на българска територия? А темата коментира и вътрешния министър Калин Стоянов днес.